Майсторския клас по дърворезба цели участниците да бъдат запознати с магията на работа с дървото. Младите хора се запознават с специфичните знания и умения за художествените похвати на дърворезбата. Наред с това научават за качествата на различните видове дървесина и основните техники на обработка. В майсторския клас участват младежи от град Добрич, които имат изявен интерес към приложните изкуства. Питам се да ги научи на това любов към природата, любов към дървото. Вземем едно чуканче и ще направя каквото искате от него. И то става пред тебе, защото го виждаш, защото усещаш дървото, усещаш колбема, какво трябва да направиш. И толкова точно. Там мога да ви покажа, взимам шугара и ми казвам 8 мм, меря го 8 мм. Толкова се е свикнало окото. Искам да ги науча на такова, да обичат природата, затова кажете деца, така ли? Аз за това ги водя из гората на походи, за да им покажа той дърво. Той дърво е ясен, той е липа. Тъс птичка, знаеш ли коя е? Чудеца, авлига, най-красивата птичка. И той трябва да се преведе на те. На мен ми е научил един от главните хора, виновник, който е за това нещо, е моят дядо. Дърворезбата като културно наследство разказва за историята на традициите и тяхното разбиране като ценности необходими в съвременния свят. Това е занаят с богата история, датиращ още от преди създаването на българската държава. Играл е важна роля в развитието на обществото и запазването на традициите. Това се казва овчарска резба, всъщност името и възрожденското име е пастирска резба. Кръстено на пастирите, овчарите. Те са ходили с геите си, цял ден с нощчето се прави на розечица, се той почват да измислят летата и за той почнали да правят и на булките си най-различни подаръци, хурки, такива вретена, после не за тестолето, за тошене на тестото, там разни гаванки, маванки, да, са правили. И всичкото и нещо е било изографисано и изписано с тази овчарска резба. Продуктът майсторски клас по дърворезба е подходяща форма за представяне и унаследяване на уменията за изработка на дърворезба. Майстора предава своите знания и умения на подрастващите, което е изключително ценно, защото всеизвестна истина е, че занаят се учи само от майстор с показване и правене под негово ръководство и насока. Живия контакт с майстор дърворезбар е автентичен и въздействащ начин за предаване на опитност, за опазване и разпространяване на изкуството на художествената работа с дърво. Продуктът майсторски клас на дърворезба бе представен пред представители на туристическия бранш, който работи на територията на област Добрич, с което се добавя още една атракция към туристическото портфолио на дестинацията.